От днес на пазара на Баба пусна ново кисело мляко, изцяло произведено според изискванията на българския държавен стандарт. Продуктът е с масленост 3,6% и със същия вкус като от едно време. Ще го познаете по бежевата кофичка и знака за български държавен стандарт върху нея. Киселите млека с марка на Баба се произвеждат единствено и само от краве мляко и българска закваска. Познатите на всички продукти с масленост 1,5 и 4,5% притежават характерния за марката мек вкус, а новото кисело мляко с масленост 3,6% е по-кисело, така както го изисква стандарта. Вече на пазара можете да откриете на Баба 3,6% и да се насладите на същия вкус и традиции, като от едно време. Новият продукт е произведен изцяло според изискванията на българския държавен стандарт за българско кисело мляко.